Така, слушайте, с съпругата ми не се свързвахме така както преди. Знаете какво имам предвид? Късните нощи се превърнаха в уморен съм, а уморен съм се превърна в спане от противоположните страни на леглото като блокчета от Тетрис. Изпаднах в паника. Стресът ли беше? Възрастта? Твърде много Netflix и никаква прохлада. Потърсих информация в интернет като човек с мисия и открих нещо странно. Диня. Очевидно тя не е просто летен плод. Това е малкото синьо хапче на природата. Цитрулин, кръвообращение, тестостерон. Бум, в блендера. После добавих джинджифил. Защото какво е живота без малко подправки? Предполага се, че той също стимулира кръвообращението и тестостерона. Все още бях скептично настроена. Но после видях, че лимонът помага за антиоксидантните неща и функционалността. Каквото и да означава това, нарязах го, изстисках го и отново го пасирах. Блендирах го, сякаш бракът ми зависеше от това. Изсипах го, добавих струйка вода, сякаш правех изкупителен коктейл. Изпих половин чаша тази сутрин, не очаквах нищо. Но по-късно същата вечер, ударете един лайк, ако ви е харесало, и посетете нашият магазин за био и супер храни.